В днешния епизод ще сме по-близо до космоса, отколкото всякога. Следващите два отбора, които ще се изправят един срещу друг, са тези, избрали орбиталната мисия SpaceCom. Пред кадетите стои истинско предизвикателство. Мисията на отборите SpaceCom е да проследяват сателити, минаващи над нас всеки ден, които не може да видим с просто око или не може да проследим лесно. Тяхната цел е да сгубят устройство, което автоматично да проследява траекторията и с възможност да се правят измервания, прихващане на съобщения и снимане на реални обекти. Последните 4-5 години има голям бум и състезание по цял свят за изстрелване на микросателити, като основно перо в бюджета на тези сателити е осъществяване на наземна комуникация с така наречените Ground Station Control бази и това е доста скъпо. Тяхната цел е да се научат практически какви части са нужни за изграждането на такава наземна станция, да се опитат да реализират подобна с хоби оборудване. Първият отбор от бъдещи технологични специалисти, съставен от 3 души, е CringeMeter. Нашият проект е така наречената Ground Station, което представлява устройство, което може да комуникира с сателити и изобщо всички устройства, излъчващи някакви радиовълни. Съставен е от две основни части. Едната е задвижващата част, която са с моторите, която пък задвижва самата антена, която приема сигнала. Точната задача беше да комуникираме с Международната космическа станция. Започнахме преди 6 седмици, в началото бяхме много надъхани. Останахме 3 човека и си сформирахме екипа. Всеки си разбра задачите и до ден днешен всеки си ги изпълнява. Вторият отбор, представен от един единствен човек, е Dongle Smashers. Аз се казвам Кехам Мамасян. Аз съм всичко. Излиза. В началото на мисията обаче, Кехам е бил част от 5-членен екип. Отбор Dongle Smashers, последната седмица почнахме да им казваме Кехам, защото той единствено участва на workshopите и присъстваше, когато отбора имаше най-голяма нужда. Още в първия ден отборът на Кехам започва да се разпада. Всъщност, като почна проекта, бяхме само 4-мата от откриването. И си разпределихме задачите. Там един човек трябваше да прави електрониката, един човек да прави софтуера, един човек да прави стойката и двама души всъщност, аз и едното момче, да правим антената. Не бяхме много организирани и в крайна сметка последната седмица нямахме нищо, реално. В това време отбор CringeMeter не губят и секунда. Разпределих задачите в екипа, спрямо това кой какво може най-добре и как ще е най-полезен. Тъй като аз и Явор се познавам от преди това и знаем кой какво може, си разпределихме програмирането и самото физическо сглобяване на целия Ground Station, докато на Цани, тъй като той се е занимавал с повече теоретични работи, оставихме да прави документите, да ни помага където се налага да вкараме някаква физика за смятане или математика. Началото бяхме малко скептични към Цани. В началото, като срещнахме Цани, започна с "Здравейте, аз съм от Перник" и не го да си помисля. Аз не умея да правя някакви неща и затова се занимавам с теоретична физика. Аз исках да вземам такава длъжност още в самото начало, защото мисля, че в това ме бива и така съм най-полезен. Моята длъжност е да се занимавам с документацията, презентацията, дизайн документа, да следя останалите какво правят и където мога да се включа с добра идея. Той също така начерта схемите. И аз правех финалната версия на презентацията. Затова съм толкова безценна част от отбора. В това време едно ключово решение ще преобърне мисията на Dongle Smashers надолу с главата. Отбор Кехам решиха всеки да има ясно дефинирана задача. В началото стартираха доста добре, те успяха да подкарат моторите преди другия отбор и имаха работеща ротация, но нямаха антена. Започнахме да правим нещата, така по бързата процедура. В последния момент успяха да си направят антена и още не са я тествали, защото не могат да се съберат целият екип. Постоянната липса на членове от екипа кара дори ментора Радо да се включи активно. Надеждата ми беше да дойдат днес или утре, защото е през уикенда и не са на работа съответно. Но щом не идват днес, нямам
големи надежди. За разлика от Dongle Smashers, при CringeMatter работата кипи с пълна сила. CringeMatter още от първия ден почнаха да изграждат сами стойката за монтаж на моторите и управлението. Направихме си общ чертеж на нещата, които трябва да направим и като списък с продукти. Бяха ентусиазирани, донесоха си техни инструменти, имаха много хъс и желание. Успяха да изпочупат и доста бурги в направата на стойката. Може би нямат опит, защото не си бяха подбрали правилно материалите, от които да направят самата стойка. Имахме проблеми с закупването на материалите. Знаехме горе-долу всяка част каква трябва да бъде, обаче те са напълно различни части, предмет са на напълно различни неща и да напаснем точно частите една с друга беше много трудно, тъй като има много модели. Изведнъж в отбора на Dongle Smashers се появява лъч надежда. Мариан, един от членовете на отбора, изненадващо е дошъл да помага 2 дни преди финала на мисията. Мариан и Кахан, те успяха да довършат антената и да сложат конектори към донгъл устройството. Двамата успяват да напреднат, но все още има задачи пред тях. Трябва да си направим кутия, която да съдържа всички такива компоненти и трябва да си навършим моторите, за да могат да въртят антената. Аз и Мариан никога не сме правили такива неща. Най-ключовото нещо, което ни остава сега в момента да направим, е да си съберем компонентите от хората, които прекъсват участието си в програмата. Ако другите участници от отбора Dongle Smashers не се появят и не участват активно в довършването на прототипа, Хам ще има много трудности поради това, че не познава работата на останалите от екипа. Това, което ми остава да направим, е почти всичко. Всъщност. Трябва да положи 4 пъти повече усилия, отколкото ако са всички като екип. Надявам се, че можем да успеем. В следващия епизод очаквайте. За другия отбор мисля, че е много хубав човек. Аз мятам, че ние ще го победим. Много ми е интересно кога точно ще смачкат другия отбор, при положение, че съм само аз. То е много приятно момче. Това изобщо не е за пред камерата. Ние ще изчезнем точно при презентацията. Ако се разплачеш, ще помогне.